Този мисионер бил открил едно неизвестно до тогава индианско племе, което живеело в затънтен край на бразилската джунгла. Селото на индианците било разположено край една пълноводна река, която минавала край селото. И веднъж сред тях се разразила ужасна епидемия. Те се разболяли. Хората умирали всеки ден. Всички отчаяно се нуждаели от медицинска помощ. Болницата не била твърде далеч от тях. Тя била от другата страна на реката. Те обаче се страхували да прекусят реката, защото вярвали, че тя е обитавана от зли духове. И за тях влизането в реката било равносилно на сигурна смърт. И затова те, макар че болницата била от другата страна, не смеели да пресекат тази река. Мисионерът им обяснил, че той бил прекусявал реката многократно и се оставал невредим. Те обаче не били впечатлени от неговия разказ. Тогава той ги довел до брега на реката и си потопил ръката в водата. Те обаче все още не желали да влязат. Тогава той влязал до кръста във водата и си наплискал лицето с вода от реката. Те продължавали да не му вярват, все още се страхували да влязат в реката. Най-накрая мисионерът се потопил под повърхността на водата, заплувал под вода и излязъл на отсрещната страна. Оттам, в знак на победа, той размахал юмрук във въздуха и това бил неговия триумф. Той бил влязъл целия във водата, преплувал реката и бил останал невредим. Когато го видяли, индианците избухнали с радостни възгласи и вече уверени, че нищо тази река не може да им навреди, преплували от другата страна. И така селото било спасено от тази ужасна епидемия. Точно това направи Исус за нас. Той говореше на хората, че не трябва да се боят от реката на смъртта, но те не му вярваха. Тогава той се докосна до носилото на мъртвия син на вдовицата от Найн и го върна към живот. Те все още не му вярваха. Исус влезе в дома на Иир и каза на мъртвото момиче: Талита куми, момиче, стани! И тя възкръсна, но те все още не му вярваха. Тогава Исус остави Лазар да прекара 4 дни в гроба. След това извика: Лазаре, излез вън! И Лазар излезе от гроба. Но хората все още не искаха да му повярват. Накрая самият Исус влезе в реката на смъртта и изплува от другата страна. Слава на Бога! Не, затова не е чудно, че празнуваме Възкресение и наричаме този празник Велик ден, защото в него ние сме уверени, че смъртта не е край за нас, но смъртта е просто една река, през която ние можем да преплуваме и да преминем от другата страна в Божията слава. В Матей 28 глава от 1 до 6 стих, който е текста на нашите размишления тази сутрин, се казва: А като се мина съботата, на първия ден от седмицата дойдоха Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето, стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отмести камъка и седна на него. Изгледът му беше като светкавица, а облеклото му бяло като сняг. И в страха си от него, стражарите трепереха и станаха като мъртви. Ангелът проговори, като каза на жените: Вие не се бойте. Зная, защото зная, че търсите разпнатия Исус. Няма го тук, защото възкръсна, както и рече. Елате и вижте мястото, където е лежал Господ. Този текст от Евангелието на Матей ни предлага две теми на размисъл, свързани с Възкресението. Той описва славата на Възкресението и ужасът от Възкресението. Във всеки един от тези свои аспекти, Христовото Възкресение е предзнаменование на нашето Възкресение. Защото както Исус възкръсна, така очакваме един ден и ние да бъдем възкресени от мъртвите. Защо казваме, че Възкресението беше славно? Нека да размишляваме първо за славният аспект на Възкресението. Вижте, за да възкръсне, нашия Господ не се нуждаеше от помощта на ангел. Той можеше просто да си възкръсне.
И след като възкръсна, той можеше сам да отмести камъка от гробната врата. Но Бог изпрати ангела си, който да отмести камъка и да разкрие величието на празния гроб. Защо? Защото Бог искаше да направи възкресението на своя единороден син славно и придружено от знамения и чудеса събитие. Затова, когато той възкръсна като победител над греха и над смъртта, Бог разтърси земята, изпрати ангел, който да възвести това най-славно събитие в човешката история. Вижте, във 2 и 3 стих се казва: ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отмести камъка и седна на него. Изгледът му беше като светкавица и облеклото му бяло като сняг. Това е славно, нали? Така че Бог искаше да направи възкресението на Исус Христос едно славно събитие. Христос можеше да възкръсне и без земетресение, и без ангел, но Бог разтресе земята и изпрати ангела си, за да направи възкресението на Божия Син още по-славно. И чудното е, че по същия начин, по който ангел засвидетелства Христовото възкресение, и нашето възкресение ще бъде засвидетелствано от ангели. Според апостол Павел, то ще бъде нашето възкресение при глас на архангел и при Божия тръба. Вижте, в Първо Солунци 4 глава се казва: понеже сам Господ ще слезе от небето с повелителен вик, при глас на архангел и при Божия тръба, и мъртвите в Христос ще възкръснат по-напред. После ние, които сме останали живи, ще бъдем грабнати заедно с тях в облаците, да посрещнем Господа във въздуха, и така ще бъдем всякога с Господа. Както Христовото възкресение беше славно, така и нашето възкресение ще бъде славно. Така както Христос възкръсна в слава и ние ще възкръснем в слава, тук на тази земя ние често се сблъскваме с изпитания, с скърби, гонения, проблеми, сълзи, дори смърт и загуба на близки. Но дерзайте, славата ни очаква. Дори да умрем, по същия начин, по който гробът не можа да задържи Христос повече от определеното от Бога време, гробът няма да може да задържи нас. Ние също ще възкръснем от мъртвите. Понеже Той живее, и ние ще живеем. В Йоан 14 глава 19 стих сам Исус казва: понеже аз живея, и вие ще живеете. А в 1 Петрово, 1 глава от 3 до 5 стих, апостол Петър възкликва и казва: благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите. За наследство нетленно, неоскверняемо и което не повяхва, запазено на небесата за вас, които с Божията сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие в последното време. Забележете какво казва апостол Петър тук. Той казва, че Господ ни възроди за каква надежда? Мъртва ли? Жива надежда. Затова нека тази сутрин ние всички да кажем, че нашата надежда е жива. Готови ли сте? Сега аз ще казвам: жив Господ! Искам вие да отговаряте всички заедно в един глас. Жива надежда! Готови ли сте? Жив Господ! Жив Господ! Жив Господ! Не ви чувам. Много сте немощни. Искам още веднъж да ви чуя наистина силно нашата надежда дали е жива. Готови ли сте? Жив Господ! Слава на Бога! Нашата надежда е жива. Нека, ако някой не е разбрал, да разбере, че понеже Христос възкръсна, и ние ще възкръснем. И затова имаме право да се радваме и да празнуваме, защото когато празнуваме Христовото възкресение, ние празнуваме надеждата, която е жива за нашето собствено възкресение. Слава на Бога! В Щатите имало един баща, който бил вдовец и сам отглеждал малкото си момиченце. Той вече бил загубил съпругата си и сега живеел с неговото малко момиченце. Веднъж те трябвало да отидат в един съседен град по някаква работа. И там те отседнали в един скромен хотел, но през нощта момиченцето изведнъж се разболяло внезапно и се случило най-лошото. През нощта момиченцето починало.
Бащата бил съкрушен. Вече бил загубил съпругата си, а сега и неговата единствена дъщеря си била отишла. Следващия ден било погребението. На погребението само двама души вървели след ковчега, бащата и местния пастир. Ковчегът на това момиченце бил специална изработка, заключвал се със специална ключалка. И когато отишли до гроба, бащата извадил от джоба си ключа за ковчега, отворил го и погледнал за последен път бледото личице на неговото малко момиченце. След това мълчаливо затворил капака на ковчега, заключил го и предал ключа на пазача на гробището. Навръщане от гробището пастирът утешавал покрусения човек с Божието Слово. И докато той му говорил за Исус и за утехата, която имаме чрез него, той му цитирал думите на Исус от Откровение, 1 глава 18 стих, където Исус казва: Аз съм първият и последният и живият. Бях мъртъв и ето живея до вечни векове и имам ключовете за смъртта и на ада. Когато чул за тези ключове, бащата казал на пастира: Но какво значи това за тези ключове? Ето какво, отвърнал Божия човек. Ти си мислиш, че ключът от ковчега на твоето малко момиченце е в ръцете на пазача на гробището. Но нека да ти кажа нещо. Това не е вярно. Ключът за ковчега на твоята дъщеря виси на ключодържателя на Божия син. И един ден при неговото пришествие той ще го използва, за да отвори ковчега. Тогава твоята дъщеря ще възкръсне и ти ще я видиш отново. При тези думи лицето на разплакания баща просветнало и той прозрял славата на възкресението. Затова и ние казваме тази сутрин: Жив Господ! Днес аз подчертавам славата на Христовото възкресение. Защото ние винаги трябва да помним, че възкресението на нашия Господ Исус Христос е залог, гаранция и модел на нашето собствено възкресение. В 1 Коринтяни 15 глава 43 стих се казва за човешкото тяло, че то се сее в безчестие, но възкръсва в слава. И затова ние говорим за славата на възкресението. И както възкресението на Исус Христос беше славно, нека да бъдем сигурни, че и нашето възкресение ще бъде славно. Така както гробът не можа да задържи нашия Господ повече от определеното време, така гробът няма да задържи и нас повече от определеното от Бога време. Така както ангели засвидетелстваха Христовото възкресение, така ангели ще бъдат свидетели и инструменти в ръката на Бог за нашето собствено възкресение. Те ще съберат Божиите избрани в денят на жътвата. Така както Спасителят възкръсна с едно обновено, славно, но в същото време разпознаваемо тяло, така и ние ще възкръснем с прославени и в същото време разпознаваеми тела в последния ден. Защото се казва, че ще го видим както е и че както е неговото тяло, такива ще бъдат и нашите тела. Слава на Бога! Така че дерзайте, възлюбени в Господа, брати и сестри, бъдете търпеливи, защото идва ден, когато вие и аз ще посрещнем Господа в славата му. Тук на тази земя ние често се сблъскваме с беди, проблеми и гонения. Често жребият ни на тази земя жреби на страдания, на болка, на смърт. Но дерзайте, славата ни очаква, понеже Господ е жив, заради това и нашата надежда е жива. Слава на Бога! Въпросът за славата на Христовото възкресение, който е също въпрос и за славата и на нашето възкресение, има обаче и една друга страна. Защото както славата на Христовото възкресение е предзнаменование за нашето възкресение, така и ужасът от Христовото възкресение е предзнаменование за ужасът, който хора ще преживеят по време на нашето възкресение. И в тази връзка аз съм длъжен да отправя предупреждение към всеки един, който все още не е повярвал в Исус Христос и не се е покаял за греховете си. За нас, Христовите ученици, възкресението е най-светъл празник, Велик ден е пълен с неизказана и преславна радост, но за онези, които все още не са познали Христос, възкресението е ужасна вест, защото Той им говори за техните грешки и за осъждението, което ги очаква. Когато и да си мислим за Велик ден, ние никога не трябва да забравяме ужасът,
който парализира тези закоравели римски войници. Защото там беше ангелът, там бяха жените, но там също бяха и тези войници. И аз казвам, че не трябва да забравяме този ужас, защото се казва, че те бяха ужасени, те бяха вцепенени от това, което видяха. Защото същият ужас ще обхване душите на невярващите при Христовото пришествие. Вижте какво се казва в разказа, какво стана на този велик ден на Възкресението. И ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отмести камъка и седна на него. Изгледът му беше като светкавица и облеклото му бяло като сняг. И вижте четвърти стих. И в страха си от него, стражарите трепериха и станаха като мъртви. Забележете каква беше емоцията, която изпитаха тези римски стражи, които бяха поставени гроба, да не би някой да открадне тялото на Исус. Тези войници бяха свидетели на много страшни гледки. Нищо не можеше да ги трогне. Те бяха видяли много убийства, много кръв. Но щом видяха Божият ангел? Не възкръснали Христоса, само Неговия ангел, те замръзнаха от страх. И аз искам да ти попитам, как ще реагираш ти на второто пришествие, ако все още не си приел Исус Христос за свой Господ? Как ще реагираш на звука на тръбата в последния ден? Какво ще изпиташ, когато видиш славното явление на нашия велик Бог Исус Христос? Какво ще усетиш, когато видиш Божиите мъздовъздаващи ангели и славата на Неговите светии? Ако ти все още не си приел Исус Христос, това, което ще се случи, че страх и трепет ще обземе душата ти и една дума няма да можеш да продумаш. Сърцето ти ще стене пред вида на Божия Син, когато си презирал. И тъй като няма да има къде да се скриеш от присъствието му, просто ще се стопиш като восък. Откъде знам това ли? В Откровение 6 глава 15 до 17 се казва какво ще се случи тогава. И вижте, четем от Божието Слово. И земните царе, големците и хилядниците, богатите и силните, всеки роб и всеки свободен, се скриха в пещерите и между скалите на планините. И казват на планините и на скалите, паднете върху нас и скрийте ни от лицето на седящия на престола и от гнева на Агнето, защото е дошъл великият ден на неговия гняв. И кой може да устои? Ако все още не си повярвал в възкръснения Спасител, то нека Бог да ти даде благодат да вложиш тези думи в сърцето си. Защото ние не искаме този велик ден просто да бъде един празник. Не искаме, ако някой все още не е спасен, той да бъде спасен, да се покая за греховете си, да приеме Исус в своя живот, да бъде новороден и когато настане възкресението на светиите, той да бъде един от тези, които ще възкръснат заедно с другите светии в слава. Бъди мъдър и помисли какъв ще бъде краят ти. Помни, че има второ пришествие, има възкресение от мъртвите и един съд, който има да дойде. Съществува едно нещо, което никога не си представил какво е. И то се нарича гневът на Бог всемогъщи и на Агнето. Затова побързай и не отлагай. Действай, докато все още имаш благоприятно време. Покай се за бунта и неверието си. Приеми Исус Христос за свой Господ и премени от страната на Божиите неприятели на страната на Божиите последователи. Нашето възкресение не само ще бъде славно, но то ще бъде и ужасно за някои хора, както Христовото възкресение. За едни то ще бъде страшно, а за други то ще бъде най-прекрасното нещо на света. Въпросът е на чия страна си. Защото ако явлението на Божият ангел донесе на Христовите противници вцепеняване и ужас, то на Исусовите последователи Христовото възкресение донесе утеха и радост. Забележителното е, че най-добрата вест, която ще чуем някога, дойде от едно гробище. Вижте какво се казва в 4 до 6 стих. И в страха си от него стражарите трепереха и станаха като мъртви. Ангелът проговори, като каза на жените. Вие не се бойте, защото зная, че търсите разпнатия Исус. Вижте, той им каза, вие не се бойте, те нека да се боят, те трябва да се страхуват. Онези, които са против мене, те трябва да се страхуват. Но вие не се бойте, защото знае, че търсите разпнатия Исус. Вие сте негови последователи, вие сте негови приятели. Няма го тук, защото възкръсна, както и каза.
елате и вижте мястото, където е лежал Господ. Вие не се бойте. Ние не трябва да се боим, защото чрез вярата си в Христос ставаме наследници на Божието царство. Ангелът извести на жените, че Исус не е в гроба и той ги покани да видят мястото, където е лежал той. Това място обаче беше празно. Там имаше само мястото, но Господ не беше там. Какво значение има празния гроб? Какво толкова интересно и забележително има в този празен гроб? Празният гроб доказва, че Исус от Назарет е Божий син, помазаник и Господ. Празният гроб доказва, че нашите грехове са простени и излечени. Празният гроб доказва, че ние сме оправдани и можем да имаме мир с Бога. Празният гроб доказва, че Исус Христос е очакваният Месия, който изпълни Божите цели и намерения и той ни донесе вечно спасение. Слава на Бога! Жив Господ! Жив Господ! Жив Господ! Слава на Бога! Това, което ще се случи според Библията е, че нашият Господ ще се яви на небесните облаци и ще се върне отново на тази земя. Земята и каквото се е вършило по нея ще бъдат изгорени с огън. Гробовете ще предадат техните мъртви, морето също ще предаде мъртвите, които са в него, книгите ще се разгърнат, съдът ще започне, Божиите ангели ще разделят добрите от злите и злите ще бъдат хвърлени във вечният огън. В Откровение 20 глава 11 до 15 стих се казва: след това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието лице побягнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгънаха. Разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. И морето предаде мъртвите, които бяха в него, и смъртта и ядът предадоха мъртвите, които бяха в тях, и те бяха съдени всеки според делата си. И смъртта и ядът бяха хвърлени в огненото езеро. Това, присъдата в огненото езеро, е втората смърт. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той беше хвърлен в огненото езеро. Всичко това е доста страшно, но в него няма нищо, което да кара вярващия да се страхува. Облечени в праведността на Христос, измити в неговата кръв, ние ще се намерим без петно или недостатък пред него. Ще се намерим в онзи ноев ковчег, който няма да бъде повреден, когато Божия гняв се излива на тази земя. Но въпросът е, в коя книга е записано твоето име? Дали името ти е записано в книгата на живота, за която говори апостол Йоан? Защото той говори за едни книги, в които са написани делата на нечестивите, но той говори за една друга книга, която е книгата на живота. И онзи, който е записан в книгата на живота, той няма да бъде хвърлен в огненото езеро. Две жени се седяли на едно хълмче и си почивали. Едната от тях се четяла Библията и изведнъж възкликнала: знаеш ли, тук се казва, че Исус отишъл в ада. Чувайки тези странни думи, приятелката ѝ се шокирала и казва: о, не, ти се шегуваш. Как така Исус би могъл да отиде в ада? Жената с Библията отвърнала: не бе, той не отишъл в ада, за да остане там. Той се отбил само за малко, за да откаже нашите резервации за там. Вижте, това се казва в Ефесяни 4 глава 9 и 10 стих, че след като Исус умря, той слезе в места по-долни от ада, но той не остана там. Но той отиде в ада, само за да откаже нашите резервации за там. Слава на Бога! Затова празнуваме Възкресение! Затова го наричаме Велик ден! Защото е празник на нашето собствено спасение от смъртта. Но нека да изпитаме себе си. Дали сме във вярата? Защото резервациите на вярващите зада са отказани, но на невярващите не са. Ето защо, ако все още не си го направил, ти трябва да се покаеш и да предадеш живота си на Бога. Христовото възкресение е предзнаменование за нашето възкресение.
След като умрем, ние ще възкръснем отново. И тогава ще се изпълни това, което апостол Павел описва в 1 Коринтяни 15 глава от 54 до 58 стих. А когато това тленно, а когато това тленното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното: погълната биде смъртта победоносно. О смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е живото? Живото на смъртта е грехът и силата на греха е законът. Но благодарение Богу, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Затова, възлюбени мои братя, бъдете твърди, непоколебими и призубивайте всякога в Господното дело, понеже знаете, че в Господа трудът ви не е празен. Слава на Бога! И накрая искам да кажа нещо, което така в нашите среди битува, говоря не сред вярващите, но сред невярващите. Когато стане въпрос за отвъдния свят и хората казват: никой не се е върнал там. И аз си спомням, бях на едно от погребенията на една сестра от нашата църква и там нещо говорихме на обяда след погребението и аз си говорих с някаква жена там на погребението и тя каза точно тези думи. Никой не се е отвърнал от там и никой не е казал какво е. Но една сестра беше до мен и тя каза: а, не де е така. Има един, който се е върнал. Исус Христос. Така че нека да не чуваме тези думи. Ако някой каже на днескашния ден, никой не се е върнал там, не може да кажем: тогава какво празнуваме? Велик ден е денят, че има един, който се е върнал там. И това е Исус Христос. И понеже Той се е върнал там, и ние няма да останем там, но ще преминем в Божията слава. Амин. Боже, благодарим Ти за Твоето Слово и нека, Господи, Ти да работиш в нашите сърца. Исусе, Ти възкръсна от мъртвите. Халелуя! Ти се върна от там и ние Ти отдаваме слава. Ние Ти отдаваме хваление и ние желаем да бъдем с Тебе във вечността, Господи. Ти си Царят на царите, Ти си Господ на господарите, Ти възкръсна, Ти живееш, Ти си на трона. И ние знаем, че гробът е празен, защото нашите сърца са пълни. И Ти си в нас. И ние Ти отдаваме слава и хвала. Да бъде слава, почет, величие на Тебе, възкръсналият. И ние Ти благодарим, Отче, за Сина, който Ти изпрати. И нека цялата слава да бъде на Този, който седи на престола и на Агнето. И нека Святия Дух да бъде в църквата, която е Неговото тяло. Амин.